продължаваме с едно много готино видео. Някои от нас помнят времето на вариететата. И то си спомнят много хубави неща от вариететата. Други сте ги гледали в някои филми. Сега обаче Божила ще ни срещне с първата българска стриптизьорка, която се явява топлес. Така че едно интересно видео ни очаква. Как ме потърси камерата, да ми? Английските думи стрип, събличам се и тиз, дразня, образуват стриптиз. Превеждаш се буквално като бавен еротичен танц, при който танцуващият постепенно остава без дрехи. Същинското начало на танца вероятно е свързано още с древните векове. Но официално се смята, че негов роден дом е най-известното парижко кабаре Молен Руж, където в края на 19 век жена се съблича за първи път пред публика и от тази нощ се поставя началото на бурлеската – забавно шоу с елементи на мюзикъл и кабаре, в което танцорите постепенно свалят дрехите си, оставащи само по украшения. У нас времето преди 89-та година е свързано с вариететните шоу-програми и артисти, точно каквато е тя до началото на прехода. Валентина Наумова, мис Валенти или жената, която първа се осмелява да излезе топлес пред публика. Помните ли първото представление? 11 февруари, да. Спомням се много добре, защото нямам да забравя в залата. Всички, как да кажа, казаха, ау, не очакваха, като си метнах сутиена. Просто не го очакваха това. Експресивният танц, това е танц, който имитира стриптиз. Това го имаше в Столична дирекция музика и тогава директора Българопости Зефир Николов ми казваше: Валенти, Валенти, ти си готова стриптизьорка. За мен голотата не е фактор, който да ме притеснява. Аз от 17 годишна съм нудистка и голото тяло, ние се раждаме голи. Не ме притеснява да съм гола. Като цяло баща ми беше много против. Съвсем нормално, нали? Те си бяха хора доста, да кажем, консервативни. Например, съм танцувала пред доста хора от подземния свят, както обича да се изразяват сега, нали? Танцувала съм и пред много такива политически известни фигури, но говорим за вариететен танц, не за стриптиз. Стриптизът беше по време на прехода. Тодор Живков е най-голямото име, според мен. Милко Балев, батето Българопости, Иван Славков. Много са тогава величите от едно време, с които съм танцувала. Срамна работа няма. Плюс това за мен, това е като изкуство стриптиза. Когато влагаш мисъл, емоция, чувство, става изкуство. За мен стриптиз е изкуство. Валентина Наумова остава в историята като първата българска стриптизьорка с повече от 10 години опит на пилона. И макар, че днес е на 57 години, тя все още продължава да работи в сферата на еротиката, а снимките и в сайтовете за подобни услуги са напълно реални. От 20 години съм на еротична линия. Съвсем естествено в света на еротиката да продължиш в този, нали, стил. След като всяко нещо е с времето си, логично няма как сега да правя стриптиз. Ще бъде ли удобно, че в момента съм на едно място, където не е много удачно да говориме, да ми се обадиш малко по-късно? Кой ти се обади току-що? Искам да знам, аз веднага те питам. Не мога да ти кажа конкретно кой ми се обади. Обади ми се един от клиентите, които ползват такива номера. Еротични линии или секс-телефони, както се казва? Секс-телефони, да, които ползват такива секс-телефони. Обади ми се клиент. Какво му каза, който е по-късно? Ами да, аз така се обръщам, като всички мъже са котараци. Именно на еротична телефонна линия Валентина се запознава и с мъжа си, с който са неразделни вече 16 години. Практикуваш на секс-телефон и никога не излизаш на среща със своите клиенти. Не, не обаче правиш изключение. Да, така и направих изключение, защото го усетиш човека. Аз в принцип не излизам на среща. Какво го усети? По гласа ли? Глас, начин, изказ. Просто... Как се държеше той с теб тогава? Говорихме за съвсем странични неща. Наистина му трябваше телефон на доверието.
спонтанно и на дамата ни дойде като идея да се видим, да пием по кафе и същевременно, нали, да, приключвахме и той и аз връзки. Постепенно се събрахме и да живеем заедно и мина едно известно време вече. Тя така ми влезе с бутонките, защото, нали, мъжете били ловци, а жените жертви. Така. Точно стана обратното. Аз от големия ловец станах жертвата. Тя ми предложи брака. Тя предложи. Вика, толкова време сме заедно. Или се женим, или... Довиждане. Довиждане. Ей, това. Кой откъде? И аз викам, какъв ти е проблема. Оказва се, че във време на все по-краткотрайни и често полигамни връзки, Мис Валенти или първата българска стриптизьорка намира свой верен партньор, а една от тайните на дълготрайните им отношения е доверието. Но и още нещо. Това е единствената жена, която съм срещал да не е болигова. Всеки божи ден секс си върви до ден днешен. Секс е здраве. Презареждаш батериите. Секс е здраве, да. Пък и няма желание да вече ти като си правил днеска секс, няма желание да гледаш към други партньори или такова. Аз нямам настроение, нямам желание да излизам по-женски да пия кафе. Ние излизаме заедно да пиеме кафе. Навсякъде ли са заедно? Навсякъде сме заедно. А не си ли писвате? Не, интересно ни е. Намираме си начин да ни е интересно. Мъж, който дава на жената крила, никога не носи рога. Не а ли ревнуваш те пак, обаче при мъже? Какво да я ревнувам? Ами може да си я хареса някой. И като я хареса, какво? А тя ако си хареса? Тя ако не държи на мен, не, ще тръгне. Доверие ми имам. Пълно значи, доверие. Пълно доверие. Когато, казах ти няколко пъти, когато двама души се обичат, място за трети няма. Е образователно беше това. Аз искам да кажа нещо. На времето имаше страхотни вариететни програми. Гала, аз помня. От средновековието не помна тия букетите. Ама това го помня. Те бяха в някогашния японски, в София и там наистина имаше предизвикателни еротични танци, най-така красиви балерини танцуваха. Честно казано, аз не съм виждала стриптиз в онези години. Наистина един от много честите посетители беше Иван Славков, но ми позволете да изразя скептицизъм, че е правен стриптиз пред Тодор Живков и Дома Валев. Каквото и да кажем за тях. Не каза за стриптиз, а за вариететен танц. Те, ако бяха тогава вариете... Еми, де да знам. Еми, аз проявявам скептицизъм. Интересно е една жена, която е била с тази професия у нас. Така че, да, сега... И с изключително здраво семейство, както се е била. Да, и с здраво семейство, да. Така. Веднага след рекламата, Никола, объркахме ли рецепта, докато участваше ти в Фунза? Всичко е наред. Всичко е наред. Идвам да проверя и готвим след рекламата. Заповядай.